Знаете ли какво е ипотека, възбрана или право на ползване? Всичко това са тежести върху имота. Ипотека е споразумение, при което недвижим имот, например апартамент, се използва като залог за получаване на заем. При ипотечен заем кредитора предоставя средства на длъжника, а в замяна получава право на залог върху имота. Ако длъжникът не успее да изплати заема, кредиторът има правото на продажба на имота, за да възстанови изгубените средства. А правото на ползване е правото на дадено лице да ползва чужд имот. Това право може да бъде предоставено чрез договор или по закон. Основни характеристики на правото на ползване са: лично право. Правото на ползване е свързано с конкретно лице и не може да бъде прехвърлено без съгласие на собственика на имота. Временен характер. Обикновено правото на ползване е ограничено във времето и може да бъде уговорено за определен период. Ограничение. Ползвателят е задължен да използва имота в съответствие с договореностите и не може да прави подобрения или изменения без разрешение от собственика. Какво е възбрана? Ще ви разкажа в следващото видео.